Катерина, Катеринче, Катеринче, къде си, миличка? Къде си, усмивката? Къде си, бате малко? Бате ненагледно. Ах, малката ми мушка. Ах, ти малкото ми шле. Къде си дошла, пиле? Къде си дошла? Как се усмихва душичката. Къде си дошла тук, миличка, миличка? Зеленка сладка. Я мини маничко надясно. Така. Зеленче малко. Тук какво имаш, миличка? Имам, кажи, една усмивка имам. Сладко кукленце си. Миличка, малко се изхлузи. Ето така. Ето за тебе. Хайде, Катеринче, покажи си усмивката. Катеринка. Катерина. Бебе Катерина. Ти се е загледала на някъде си. Здравей, миличка. Здравей, кукличка малка. Кукле. Ненагледна кукличка. Малка кукла. Какво правиш, миличка? Сериозни физиономии. Така. Ох, че се прозява. Миличкото ми пате. Ти си пате, миличка. Така. Патенце. Хубаво, пате си ти. Кой маха с тези ръчички? Патенце. Жълтоклюно патенце, царевичка златничка, шепа ще ти дам. Ела насам. Ти. Как се смръщва. Пиле. Пиле, кой те целува, пиле? Ах, малкото ми писанче. Мисо. Ща си сериозна, миличка? Шакаме, май. Миличка не е на моето легло. Това сакането, мила, не е тука. Нека да ака. Давай, Катеринче, напъвай. Ах, сладката ми кукла. Ах, сладкото ми кукле. Кукле. Миличка, точно преди обяд какво правиш, кукле малко? Ти обади ли се за нашата храна, апропо? Обадих се, апропо, има ли само един, на който разнасял храната и това се случило за първи път и какви комплименти да ни поднесат. Викам, какви комплименти, ние умряхме от глад. Миличка малка. Джелем. Ти ли си джелем? Дай бот. Бот. Миличка. Дай бот. Бот. Миличка. Мила, откъде го вадиш този поглед? Откъде? Кукличка ли негледна? Кукла? Най-хубавата Катеринка. Най-хубавото бебе, нашето бебе. Ало! Така, така, писанка. Тя ми е спала до сега. Много кротичка е била. Тя е била кротушка. Я да видим. Баща ѝ е приспал. Тя затова е спала така. Направи ли ако, миличка? Не сме чули. Ако направи ли? Да проверим ли? Да проверим ли пилето какво Не сме чули, щяхме да разбереме. Не знам. Чакай да видим. Чакай, миличка, едното кръченце. Извади го тук. Кажи, и двете кръчета ми извадете. Миличка така гледа точно в обектива. Мила, нямаш никакво ако, да знаеш. Кинозвезда ще стане тя, виж как гледа в обектива. Да, миличка. Ето те тука. Нищо не си направила, мила, само те похвалихме. Пи се. Кажи сега, като почна да си пие редовно ликоподиума, по едно малко за вечеря,
почнеш да правиш? Какво ще почнеш да правиш, моето умниче? Че звуци издава писанката. А то там, както е пуснат климатика... Спряхме го. И аз му казах на Атанас, че трябва и вратата да е отворена. Няма да седим на затворена. Обаче ето го пилето, на което му се къдри косата тук. Имаш букли, миличка, вече. Вече си ондулирана. Естествена ондулация. Да, милинка. Миличка, много са ти странни физиономии. А, така. Кой примлясква? Смръщи се. Нали обичаш целувките, пиле? Нали ги обичаш целувките? Не ти се получиш. А, така. Сладкото бебе. Ти си сладкото бебе. Пиле, колко дълъг филм направихме с тебе. Айде, кажи чао. Кажи чао, че ще идем да се преобличаме, че ще трябва да папкаш. Кажи чао, миличка. Ето я с ръката, каза тя чао. Чао! Чао, миличка. Много си сладка, миличка. Сериозно си? Сериозно е тя. Посочиш това пръстче. А, така. Пак ще ми се карат, че накриво снимам, сигурно. Айде да я вдигаме. Да сменяме гащите. Искаш ли да сменяме гащите? Да останеш по голо дупе. Да няма да може да остане там в ония стук по голо. Не, ние го спряхме преди 10 минути. Какво мислиш, Катеринка? Катерина? Какво? Какво ще кажеш да останеш малко по голо дупе? Харесва ти, знам. Да, гласуваш за. Ма ти тук ли я отвори? Да. Ти сега ще виж, като ти се изпишка на леглото. Много ще внимаваме, миличка, да не се изпишка. Я да покажем какво прави нашето момиченце, когато допенцето е... Ех ти! Остава тя без памперс. Айде, стига сме показвали голо допе. Какво мислиш, писе? Само да не ми се изпишкаш на кревата. Миличка. Много е хубаво така с голо дупе, нали, миличка? Разкошно. С тая жега, с тоя памперс. Разкошно. Да, миличка. Много е хубаво. Много е хубаво. Само трябва да последя да не се изпишкаш. Ма давай да си я дигаме и да я отнасяме, да й сменяме памперса, че да яде. Чакам да спреш да снимаш. Добре, тогава отдалечавам. Катеринче, помахай с ръка. Кажи чао, пиле. Кажи чао. Чао! Айде помахай с ръката. Чао! Чао, миличка. Айде, идеален финал.